Янка Маринова е родена в Харманли през далечната 1933 година. Още като дете семейството й се мести в Джебел и целият си трудов стаж преминава като счетоводител в родопския град. В 9-ти клас започва да си пише с момиче от Русия. Случайно, но кореспонденцията не спира и до днес. С моята приятелка Тоня кореспонденцията ни е от 1952 година, вече 58 години. Поддържаме си редовна кореспонденция, както виждате писмата. Ето и снимките. Янка пази всяко писмо, картичка и снимка. Тя описва нейния си живот, аз описвам моя живот. Въпреки че знаят в детайли битието си, през всичките тези години Янка и Тоня са успели да се срещнат само веднъж. През 1976 година Тоня пристига в България със съпруга си. Двете приятелки общуват само на руски. Вече на възраст и Янка е започнала да забравя езика, но на помощ идват внуците, които я учат да работи с онлайн преводач. И на мен ми вземаха лаптоп и внука ми каза как да използвам руски език без речници и сега използвам и аз това нещо, ми е много лесно. Баба Янка се надява един ден нейната близо 60 годишна кореспонденция с руската приятелка да бъде продължена от внуците им. За BTV новините от Кърджали, Валентина Стоева.